Продължаваме от студиото на предаването Делници. Сега при мен е господин Пламен Минев. Добре дошли. Добре. Радвам се да ви видя. Вие сте водач на листата на Българската социалистическа партия в 13-ти многомандатен избирателен район Пазарджик. Да. Честито, най-напред. Благодаря. Да не се връщаме към съботния ден, който беше анализиран, коментиран по време на номинациите на Софийската градска партийна организация. Но по този начин, както са подредени водачите на листите, според вас ще отговорят ли на изискванията на хората за една промяна? В съответните региони вече говоря, не на държавно ниво. Листата, която Българската социалистическа партия представи по отношение на водачите на листите, е съобразена именно с последните изменения, както в икономическо, така и в социално и в социални измерения, това, да, което се случва в страната. И именно поради тази причина в нея намериха место, дадена повече преднина на икономисти, финансисти, юристи, лекари, т.е. специалисти, които ще бъдат нужни за това да излезем час по-скоро от кризата и да се справим с негативния ефект от COVID-19 и с икономическата криза, която, за съжаление... Негативен ефект от вашите срещи и заседания. Ето, например, в Перник отказаха участие в изборната листа ръководството на БСП. След това в Пловдив пък са наредили листа, която е с опоненти на госпожа Нинова. Казвам тези неща, за да чуя вашият отговор на въпроса дали това ще попречи на нормалния ход на предизборната подготовка. Това колкото и да е желано от някои кръгове в партията, в никакъв случай не би попречило. Напротив, партията е консолидирана и да, за съжаление, ние сме 130-годишна партия, има едните традиции, но в момента това показваме, че сме реформирани, имаме ръководство. Така и когато се появят заглавия от труда на скандал в редиците на Софийската градска структура на БСП, тя действа върху хората по някакъв начин. Не може да се каже, че има сериозен скандал. Нормално е във всяка една партия, в такъв момент, когато има номинации, когато има редене на листи, има доволни, има недоволни. И сега да и нормално е да има и малко по-остър тон, но в никакъв случай не може да е скандал и в никакъв случай не може да се каже, че това ще се отрази кой знае колко. Нали знаете, че в негативен ефект за главията понякога правят новината. Да, има го и това, но в никакъв случай не мисля, че това ще попречи. Още повече буря в чаша вода, можем така да кажем. Добре, да преминем към някои от основните проблеми и въпроси, които може би ще ви бъдат задавани по време на кампанията, която трябва да започне на 4 март, но тя вече е в ход, както се разбира. Да, кампанията ни е в ход и тя мисля, че кампанията е в ход от момента, в който БСП даде своята заявка и покрай в последните 4 години даде своята заявка да се покаже като една алтернатива на управляващото мнозинство. И мисля, че го показахме. За тези 4 години, всяка година ние на пористо показвахме всяка година алтернативен бюджет. Именно точно там показвахме как е това нашето виждане за финансирането, за политиките, които трябва да бъдат, как да се развива страната. Още повече БСП представи и е единствената партия, първа тогава представи визия за България. Една визия в дългосрочен аспект. Тази да си поговорим за бъдещето. Тази визия вашите предизборни планове за разговори с хората? Визия за България е основният документ, на базата на който оттам нататък, на базата на него стъпи нашата платформа за европейските избори, на базата на него стъпи платформата за местните избори и сега, естествено, и платформата за парламентарните избори стъпва върху заложените политики във визия за България и цели във визия за България. Вие даже започнахте да предлагате някои законодателни идеи, които са визирани във визия за България. Да, една огромна част от още с пускането на представянето на визия за България пред обществото, една огромна част от заложените идеи бяха превърнати в закони, които ние внасяхме. Като започваме по отношение на социалната политика, с всеки един алтернативен бюджет, ние внасяхме предложение за преизчисляване на пенсиите,
Няколко пъти пак със всеки един бюджет внасяхме предложения за данъчни изменения, за въвеждане на семейното подоходно облагане. Допълнително в социалната сфера по отношение на корекциите на помощите за майките, по отношение на образованието, няколко пъти предлагахме и въвеждането на практиката, един учебник по предмет, безплатен за всички деца. Така че ние сме последователни и тези политики също ще влезат в... Така е, но в края на краищата мисля, че хората очакват и един откровен разговор за това какво вие бихте направили конкретно за региона, в който ще бъдете водач на листата. Тъй като Пазарджик е съвсем близко до София, но все пак си е с неговите характерни проблеми. Ние затова каним водачите на листите, за да ги чуят избирателите от съответния регион. Да, точно така е. За съжаление, Пазарджик също не е подминат от лошата демографска тенденция. Да. Само за последните 10 години на територията от областта са се изселили 21 000 души. Населението на региона се е стопило с 21 000 души. Мога да ви дам един пример. По същия начин и населението на Батак. Населението на Батак за 10 години е спаднало с 900 души. Да. Баташкото клане, жертвите са между 1200 и 5000 души. Тогава е Башибузук. А сега какъв Башибузук управлява тази страна? 10 години и резултатите са почти същите. Вие внесохте и някои предложения при президента във връзка с провеждането на изборите. Гледахме тази среща на госпожа Нинова и господин Румен Радев. Какво бихте отговорили на въпроса на 4 април ли трябва наистина да се проведат тези избори, защото сега пак започва един спор. Но той вече мача е игран, така че... Значи, спора дали да са на 4 април изборите или не, това са теми, които целят да отклонят обществото и да пренесат общественото внимание в незначителни теми. Да. Вече няколко пъти имаше спорове по тази дата. Датата е ясна. Оттам нататък всичките спекулации, че видите ли може да има бум на заразени, да се използва, това вече не прави чест и на управляващите, и на други, да спекулират наистина с пандемията и да изкарват тя като причина. Доста заболели, над 1000 човека. Да, така е. Но в следващия момент изборите с гласуването в изборния ден с нищо не е по-опасно, отколкото пътуването в градския транспорт. С нищо не е опасно, отколкото посещението на магазина. Даже напротив, в самия изборен ден ще бъде организиран с изпазването на дистанция, с маски, дезинфектанти и така нататък. Значи можем да отидем до магазина, можем да отидем на работа, можем да се всички да се съберем в метрото или в градския транспорт и да пътуваме един до друг, а не можем да отидем да упражним правото си на глас, което ни е конституционно право. Това ще бъде тема, която ще се нажежава непрекъснато, трябва да знаете. Но все пак, според вас, не трябва ли наистина вече да има малко повече държава в държавата? Това ни е една от... Това е един от основните стълбове, на които стъпва и нашата предизборна платформа. Да възстановим доверието в държавата. Видяхте и да върнем държавата. Става с либералния модел, цар, пазар и така нататък. Да, и затова, защото пазар и общество не са едно и също. И това го показа още повече и го доказа и кризата с COVID-19. Има определени сфери, в които пазара няма място. Като започнем, това е образованието, това е здравеопазването. Там няма място да говорим за пазарни принципи. Затова защото и двете това са блага. Ще ви задават много въпроси, господин Минев и ваши избиратели в Пазарджик, за това как ще се погрижите за опазването на тяхното имущество, здраве и живот в по-малките населени места. Знаете за какво става въпрос. Имам предвид и приятия на първо четене закон за охранителната дейност, където хора, които са лежали в затвора, вече могат да упражняват такъв вид дейност. Да, това е меко казано скандално. Още повече, че и това обхваща темата за сигурността.
Да. Всяка година ние иначе слушаме от управляващите, се приема един отчет за състоянието на сигурността, който е от розов по розов. Да. Но тук е въпросът, сигурни ли се чувстваме наистина? И можем ли да бъдем сигурни, да се чувстваме сигурни при положение, че този, който ни пази, той самия лежал дълго време, съден, лежал в затвора, това не, това никъде го няма. Така е, но ние ще продължим да дискутираме и да... И това е една абдикация на държавата, затова точно тените основни функции. Не може да дадем полицията на концесията. Правоохранителната дейност не може да се даде. Да, нормално е да има, да търси правоохранителната дейност, дали ще е през граждански институции, дали ще е по друг начин помощ и съдействие, но не може да се... То накрая какво да дадем и държавата, да дадем и управлението на концесия. Защото то, само това остана като че. Така е, но не трябва да го позволяваме. Именно да. И точно поради това БСП е повече от всякога готова и мобилизирана. Дали, и ще спечели тези избори. Дали ще има някаква така по-драстична промяна след изборите? Вие какво мислите? Сериозно, хайде да не е драстична. И мога да кажа само какво може да се случи, ако БСП спечели. Тук няма място за ако. Ние сме убедени, че ще спечелиме. Да. При всички положения това ще има една сериозна добре, реформа. Вие сте човек в така в политическия живот. Напоследък се прокрадват така съобщения за евентуална договорка между ГЕРБ и БСП след парламентарните избори. Възможно ли е това? Това са пак спекулации. Това са пак спекулации и пак се целят да се пуснат. Това няма ли да бъде пуснат... унищожително и за двете партии? Естествено, и мисля, че тук никой трезво мислящ човек не мисли в тази посока. Аз, понеже заговорихме и за хората, които вие ще срещате, днес имаше една новина, че разликата между най-ниската и най-високата заплата в България вече е 6 пъти, което е доста. Да, и то не само 6 пъти, е много, много по-висока. Това е на база на най-високите средни, в смисъл средно най-високите заплати. И 60% от хората нямат вече, приключват с спестяване. Точно така е, и това е един от основните проблеми, и това е структурата на работната сила. Защото ако погледнете от 3 милиона и 300 хиляди български граждани, които това са работещите български граждани, говорим към края на 2019 година. Вие ще видите, че от тях, като извадиме самоосигуряващите се, като извадиме управителите на фирми и така нататък, ще видите, че реално наетите по трудов договор са 2 милиона и 800 хиляди. От тези 2 милиона и 800 хиляди, като извадиме заетите в публичния сектор, близо 700 хиляди. Да. От остатъка, като извадим още 600 хиляди ангажирани в магазинери, сервитьори и охранители и още 300 хиляди, които упражняват неквалифициран труд, ще видите, че накрая всичко опира до 1 милион души. 1 милион души създават, които работят, да. Създават реално брутния вътрешен продукт. Няма как да няма такова голямо разслонение в доходите. И се оказа, че издръжката на 4-членно семейство, двама родители и две деца, вече е 2542 лева. Да, признаете минималната работна заплата, какъв е размера. Точно така. И управляващите даже се договориха, заедно с синдиката и работодатели, че няма да дигат минималната работна заплата, т.е. те ще я замръзат. На фона на все по-повишаващите се... Не се замразяват цените. Точно така, на повишаващите се цени, те ще замръзат. Именно поради тази причина ние предлагаме и винаги сме настоявали да има прозрачен механизъм за определяне на минималната работна заплата. Той да е ясно записан в закона и да се знае всяка година темпа, с който тя нараства и се изчислява. Без да се стига до такова съглашателство и договорка между работодатели, синдикати и държава. Затова, защото иначе се стига до такива изкривявания. Вие бяхте приели алтернативен бюджет, понеже заговорихме за пари. Какво стана с него? Ние всяка година внасяме нашите алтернативни предложения, изготвяме алтернативен бюджет на държавата и всяка година управляващите отхвърлят нашите предложения. Като тук става въпрос, включително и предложения, които са точно за смекчаване на
на натиска на цените, за подобряване на състоянието, примерно за отношение на родителите. Ето, например, ще ви дам пример. 2 години подред вкарваме предложение лекарствата за деца до 14 години да бъдат безплатни. Мярка, която на бюджета струва приблизително около 150-180 милиона. Точно така. Даже и преизчисляването на пенсията. Преизчисляването на пенсията всяка година. Да, и то е зависимост от това от към коя година се направи преизчисляването. Но ако се направи към, примерно, към 2015 или 2016 година... Всички в този парламент и представителите на ГЕРБ и другите политически сили, които са вътре, имат родители, имат близки и приятели, които са в пенсионна възраст. Защо не го приемат? Това е най-озадачаващото. Затова, защото всеки от нас има родители, всеки от нас знае за какво става въпрос, какви са пенсиите, но те категорично отказват да се вслушат. Даже направиха другото изкривяване, нали, с което дигнаха минималната пенсия и по този начин обезмислиха смисъла на осигуряването. Не сте прав, не само минималната, вдигнаха и максималната. Така. Но какво се получава с тези, който не е работил? При 1200 лева са 120 едно, при 300 лева, при 260 лева са друго, примерно. Но с минимална пенсия, примерно, която е... Единият не е работил нищо и получава минималната пенсия, другият цял живот работи и получава с 40 лева отгоре. Това обезмисля целият осигурителен модел. Вие ще работите модел. Ли, ако влезете в парламента, за поправка на тези закони и за така обсъждане по-широко? Не да не употребяваме думата всенародно, но широко обсъждане на всички тия промени с хората. Определено това ще, тъй като аз съм икономист и финансист, това знам, ще да. Основно моята работа по отношение на... Ще имате много работа по време на предизборната кампания, защото основните въпроси, които сега хората задават, са свързани с икономиката, най-вече и с парите. Точно така е, още повече, че кризата остави много хора наистина и без работа, много хора без доходи, а това, което идва след кризата, налага една много сериозна трансформация на икономиката. Икономиката, както и световната, естествено и българската, няма да се върне в същото положение, каквато беше. И именно сега е момента и това е преломен момент за България, защото предстои наистина една трансформация на икономиката. Трансформация към по-малко енергозависима икономика, трансформация към зелена икономика, която искаме, не искаме, тук нямаме сток изобщо и за обсъждане дали искаме или не искаме, просто ясно е, виждаме какво става и с климата, как се променя и наистина трябва да помислиме. И това налага, и най-вече трябва да бъде, нашата работна сила трябва да бъде готова да я поеме. Ние ще се виждаме тук в това студио, но аз искам да ви помоля да бъдете искрени с избирателите, когато се срещате сега с тях и да обещавате само реално изпълними неща. Аз мисля, че във времето до сега съм доказал винаги, че съм бил искрен и винаги сме говорили за... Винаги се подплащаме и с цифри. Включително и когато даваме обещания откъде ще дойдат парите. Икономист и финансист е нормално. Сега искам да ви благодаря за днешното гостуване. Ще се чуем и видим сигурно скоро време, тъй като кампанията започва съвсем скоро. Но и преди това, благодаря ви за днешното гостуване. Пламен Минев, водач на листата в 13-ти многомандатен избирателен район Пазарджик, листата на Българската социалистическа партия. Сега е време за реклама.